Здравейте хора, днес ще снимаме клип на Майнкрафт. Това са ни материалите. От миналия епизод ги събрахме. Още трички, но не може. Колко супи? Едначко. Идеално ни е. О, да, сега ще отидем да си правим барака. Тук ще правим бунт. Не като бунт, но нещо подобно. Там да мога да си, ако искам да правя нещо. Ето там е мога да си направя. Тук. Така започваме. Тук ще е вратата назад къщата. Тук ще ни са вратите. И започваме. Так, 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 так. Не съм много добър в правенето на къщи, но каквото стане. Аз не искам дори да е висока. Не обичам моите къщи да са високи. Ще направим къдици. И да сложим там. Да. Да можем да си идваме тук да си ловим рибка. Не ми се правеше братва и реши да си да. Не искам просто. Чудно е. Тук ще има прозорец. Ще е прозореца. Не, тавана няма да е така. Тавана ще е друг. Клипът не мисля да е много дълъг. Ще не е такова. Не трябва ли само по-добре да е от такова. Тук за едно не ми стигна. Сега ще ми трябва баячка. Майче! Да видим кой е снимал. Оле! Какво става?
толкова ще не стигне. Ще ги преобработим. Да, днес съм сам. Не знам кога пак ще играя с KuberBG. Ето така ще бъде. Чакайте да върпапал. Да стъпим и като стъпим и се върнем на къщата, ще спирам клипа. Много е кратък, да знам. Така. Тук ще слагаме на чиста. Няма да слагаме чист. Това беше всичко от този епизод. Дано да ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте, харесвайте и да. Друго нямам какво друго да ви показвам. Само ще върна в къщата. Бай-бай. Малко ми лаги. Това беше всичко този клип. Чао!